едно клипче. Много интересно. Пасовете, естествено. Не, мама. Да, и вече друго не е. Ако си носаме това и лопата. Трябва да се прави оборка през тях. То не става. Да, верно тук трябва да ги оставиш, се нахранят. Та чашка обра точките. Айде, брат, игра. Да, аз той изхвърлих моите, гад. Ела при мама. Ела, мама. Абе, леко безпъваш се, бе, ма имуно не е днес. Тук е малко рано еш. Казето докъде му стига на Дитко. Ама те са си с месеци нещо разлика, гад. Как е Гали? Ох, Боже. Браво, диденце, много нежен беше ти към катъчи. Ще си нежен мъж ти. Някой си спомням, че спореше с мене. Виж, сега пак я гони да я пипа. Ма тя не му обръща внимание. Тя иска да вземе чашката. Сега тя да си поиграе малко. Аз миналата година, тия са ми широки, бе. Не ми са надолу. Единствено маратонците, даже и те, примерно, по 3 часа и те почват да се убиват вече. Не, на земята. Какво правиш, бе? Къде отидем? Защо ще направим пожар в Кази кога? О, каква любов, какво нещо! Аз правя клип. Какво ще го прата пак? Да. Пак ще паднете с тия. О, Софийчо, къде си ти, бе, Сладур? Ела тук, мама, ела тук, мама. Айде, Не се тя това, да. Това телефонче се оказа много интересно. Аз също търсах и купих една. Кате! О, катете! Това голямо налягане, значи ако ги пусна на наливането ще... Да! Боба! На здраве! Взега ти чашката, мамо, тя си е на Дитко, тази чашка, мамо! Тя си е на Дитко, мамо! Ето той пак ти я да, виж колко е добричък, дава ти я. Не, той само като ме вземеш, ще даеш чашка на тази чашка. Не е забранено. Тук горе си намериш косичка. Стани от земята. Той си една плечка. Ох, Дитко ми е много сладък, как я гали по главата. И заради чашката. Цялата тая история са е заради чашката. Ела бе, късънце, ела бе. Мене па ме ела да блисни въж. Голем, къде е ли си, бе? Ага. Няма страшно, обаче. Кажи заради чашата.